Surprise, motherfucker! Брат, не! Видях си ли какво стана, бе? Видях, аз видях. Не, бе, ти са и бежвев на майка ти путката, бе. Няма да играе тъпата лига, гледай, бе. Питаш се промени мапа. Да, бе. Ще спра да играя лига, казвам ти. Нямам нерви. Преди да се родиш. Как не умря това? Ай, защо дай сарендър, бе? Убихме ги! Защо дай сарендър? Убихме ги! Абе, брат, как му да дадеш да, бе? Не знам. Щото умре, дай, да, Дори са ние ги изправи. убихме, брат! Как му да дадете сарендър, като ги убихме? Сега ти гледам стрим. Братле, бяха трима мъртви, Ренгара беше на едно, имаме я децето ни Джин живо. Как ще дадеш сарендър, бе, брат? Защо всеки път го правите, той като тръгнем да ги убиваме и като бях жив миналата игра, пак дахте сарендър, бе? 4 на 1, давате ми 4 дата. Как може да сарендвате толкова зве? Дай, не трябваше да хонорвам сега. Не, направо, брат. Защо сарендваш, брат? Буквално, защото умря и се цъкна сарендъра. Да. Ама ние ги убихме! Кокът си умрял! Не, спирам с лигата за днеска, брат. Не за днеска, не за след малко. Защото това беше просто уникално. Хора, спирам стрима, не, спирам стрима. Не може да се редна така, не. Чао.